Самия североизточен край на България има едно място с дивна хубост, което от незапомнени времена е заселено от неуморни люде и днес е като картичка от незнайна приказка, която си заслужава да изживееш, докоснеш и отнесеш в приключение, политнало като самотна птица към необятните разлюлени поля на Добруджа. Безкрайни ниви, обградени от пояси дървета срещу суровия северен вятър, широки прави улици и белосани църкви, дворове, паркове и градини, отгледани с любов и усърдие, каквото е присъщо само на хора, съществуващи в хармония с земята и нейните дарове. Това е краткото описание на град генерал Тошево и неговите китни селца, приютени от безбрежните ветровити простори на север. Малко знаем за първите човешки поселения по тези земи. В исторически музей генерал Тошево се пазят артефакти, разказващи за миналото и постиженията на древните заселници на добруджанските простори. От дълбока древност, през трако-римската епоха и възхода на средновековна България, както и за идването на османците, когато възниква селище с името Касъм. След освобождението то се разраства и постепенно с близките до него села Манджалари и Маловец образуват града, който в наши дни носи името на прочутия генерал Стефан Тошев, герой от Първата световна война. Усъвременената експозиция илюстрира богатия бит и духовен усет на предците ни, някогашните традиции и занаяти, достижения и културни пластове, като често се превръща в средище за образование и просвета на местната родолюбива общност. Историческият музей е отлична отправна точка за разходка и с магнетическата хубост на тукашната земя. А тя е чудновата и крие множество неочаквани открития, скътани изгънките на ширналите се поля. Само на 20 км от генерал Тошево се намира село Красен. Край селото археолозите са разкрили тракийски културни паметници, свидетелстващи за активен живот още в античността. Край селото има запазени ритуални скални ниши, подобни на онези открити в сходни скални масиви и за родопите. Селото е истински пазител на парченца от историята на Йордан Йовков. Тук има цели три действащи музейни експозиции, посветени на делото на големия български писател. Едната експозиция показва интересни снимки и автентични вещи, свързани с престоя на твореца, описал Красен и неговите жители в множество свои произведения. В музей е превърнато и училището, където Йовков е преподавал. Запазена е дори стаята приютила скромно учителя, част от рухналия вече стар бряст и други предмети, познати от творчеството на автора. Някогашната Филипова кръчма е представена по същия начин, по който е била, и сякаш липсват само героите от Йовковите разкази, а за да оживее онази епоха, да се чуят гласовете на героите от разлистените страници. В селото има изграден и отличен къмпинг, който приема посетители, тръгнали в търсене на Бялата лястовица или на някое ново, вдъхновяващо приключение. В съседното село Житен се издига мемориалната градина Неувършания харман.
Тя е символ на прекърчения живот на отвлечените през 1916 и 18 година добружанци, част от хилядите сънародници с неизвестна съдба, незавърнали се от Молдова, оставили осиротяла челят и недовършена селскостопанска работа по време на Първата световна война. Земя богата, земя раждаща на същия ни. Тук Добруджа любовта на стопаните към земята е намерила изражение в архитектурата, бита и културата. Приятелство свързва Йордан Йовков с изключителната поетеса Дора Габе, родом от близкото село Дъбовик. Днес в читалището се помещава експозицията Дора Габе, част от историческия музей Генерал Тошево, която представя делото, бита и творчеството на прочутата добруджанка и като че ли пренася сред цъфналите плодове и дръвчета и зарежда със силата на поезията от нейните стихове. В красивото село Спасово, разположено в другия край на общината, се намира един от шедьоврите на тукашната църковна архитектура. Изключителният дърворезбен алтар в църквата Възнесение Господне е същински разказ за преклонението към земята и обичта, която хората имат към земята, към хляба и даровете на природата. Тези мотиви присъстват и в множество други християнски храмове из околността, превърнали се в истински пазители на вяра, традиции и родова памет. Историята много пъти поставя българите на тежки изпитания. Може би за това хляба е придобил свещено значение. Ритуали с хляб се срещат в почти всички български обичаи. Наричат Добруджа житницата на България. В село Дъбовик и досега пазят специални обичаи и обреди, свързани с отглеждане на житото и месенето на хляба. Традициите са особено тачни в генерал Тошево. Местната общност полага грижи за своята земя, а чистотата и усмихнатото ежедневие са в синхрон с грижите, които добруджанци неуморно влагат в обработването на земя и създаването на блага от оросените поля на тази северна земя. Есенно време, когато работата от полето се пренася по дворове и предприятия, заети със стопанството, и настъпва края на земеделската година, е празника на града. Весели песни увличат в забавление, а улиците се изпълват с усмихнати хора. Природата тихо заспива край паметниците, издигнати за да напомнят за преклонението към величието на природата и хармоничното съжителство с нея. Така добре доловимо по правите улици на генерал Тошево. Затова задължително посетете в някой сезон този чуден край. Зимата в Добруджа е сурова и прелесна. Полята се превръщат в замръзнали морета, където ветровете лудуват. Стопаните тихо почиват в своите ниски домове, сякаш слети със снега. И е въпрос само на време да забушува отново пролет из нива и сърца, да затопти живот в ритъма на слънцето, земята и всичко онова, което можете да отнесете от приключенията си в земите на Бялата Лястовица, където чакат да бъдат открити и преживени безброй приказни истории.